Око Чавес ще управлява Венецуела за четвърти вандат, след като спечели изборите миналата неделя. Вчера той назначи и своя вице-президент, който може да се окаже ключова фигура в случай, че здравето на болният от рак Чавес отново се влуши. Николас Мадуро е биш автобусен шофьор, който влезе в политиката, защото е близък приятел на Чавес. И 6 години беше външен министр на Венецуела. Сега в студиото сме с колегата от БНТ-2, Владимир Цингилев, който е нашият експерт, който следи политиката в Латинска Америка. Да те попитам на първо място, защо спечели Чавес все пак? Добро утро. Да, победата на Чавес беше очаквана, защото той от 1998 година изгражда един план за така наречената Боливарска република, която идва от името на Симон Боливар. И всъщност този план е до 2030 година. Интересно е, че сега той заговори за 2019-та. И тук се хващам за Бланка, който изчете преди малко, за Николас Мадуро. Той е един от приближените хора на Чавес. През 2006-та година стана външен министр на Венецуела. И неговото назначение като вице-президент не е изненада, защото Елиас Хала в момента става влизав над преварата за губернаторското място на щата Миранда, заедно с Енрике Каприрес, който загуби. А, Чавес има много а, добре изграден държавен апарат, а, както казах, от 1998 година насам. И очакваше се това нещо. И друго, което ми направи впечатление като информация, което спомена преди малко за болестта му, той всъщност казва, че вече се е излекувал. Претърпя три операции. Никой не разбра какъв точно рак е имал той. Той заяви, че е болен от рак, но никой не разбра, не беше обявено. Скри се, ходи в Куба няколко пъти. Не пожела да се лекува в Бразилия, въпреки че неговия приятел Луис да Дасилова, бившия президент на Бразилия, му предложи това нещо. Така че той в момента е здрав а, и въпреки, че кампанията му беше малко нарушена от а, а, болестта, в това време Каприлес като спортна звезда или поп-звезда, обикаляща цялата страна и едва ли не като на рок-концерти, събираше много хора. Така че за мен победата на Чавес не е изненада. Тя е логично продължение на, не, на неговия курс. Между другото, Набързо само ще спомена, той е едно от разпознаваемите лица в целия свят. Преди време Обама посочи Луа Силва и каза той е човека. Това са, това са известните хора в Южна Америка, да не казваме латинска, вече по-широко понятие. Уго Чавес в Венецуела, Уис Инасиода Силва в Бразилия, който може да се върне 2014 година в момента, Дилма и Кристина Киршнер в Аржентина, въпреки че тя няма да успее да да задмине съпруга си Нестор Киршнер, мир на пръха му, който вече... А, все пак обаче а, противника на Чавас успя да спечели 44%, само около 10 100 беше разликата между двамата да. в края на краищата. А, какво иска опозицията в Венецуела? Доколко е легитимна тя? Интересното И... е, че до голяма, част, да, до голяма част техните кампании се припокриваха. А Каприлес има опит. Той е бил кмет, бил е депутат, бил е губернатор. Сега вероятно отново ще го изберат. Причината е, че слава богу, вече средната класа във Венецуела се разширява. Това е хубаво, т.е. има по-грамотни хора, образовани, те четат, информират се, някои от тях искат промяна. И тези, които искат промяна, гласуваха за каприлес. Въпрос е как да обединят 55% за Чавес и 44% за Каприли, защото Венецуела трябва да се обедини, ако иска да върви напред. Тя е голям играч в момента. Интересно тук да се отбележи, че на четвърта позиция държава, която изнася Петро за Съединените щати, а пък внася пшеница, за да прави хляб. Това е много интересно, защото той говори, северноамерикански империализъм обвинява постоянно в ефир, но всъщност бизнеса между двете държави е непокътнат. Има дори на площад цела в центъра на Каракас символи на, на Северна Америка, които в момента не мога да ги кажа, защото ще бъде реклама за определени корпорации. Бейсбол е национален спорт. И във Венеция, и в Куба, между другото. Тоест, това е малко за предмедиите, пред хората, но отдолу историята е съвсем различна. Отдолу бизнеса да. върви. А при наличието на такава силна опозиция в страната, дали Чавес сега очакваш да направи някакви промени в управлението? Промени в управлението, нека споменем, че той има двама много близки съветници. Адан Чавес, неговия брат на 58 години, между другото същата възраст има и Николас Мадуро който е негов ментор и който е губернатор на щата Баринас, а също и Рафел Рамирес, който е президент на ПДВС, която е националната петролна компания, която може да бъде сравнявана с Петробраз в Бразилия. Това са евентуалните... Е, евентуално те ще го заместят, ако той отново се разболее, защото никой не знае и той самия не е сигурен в собственото си здраве. Както казах, намали план 2030 на план 2019. За неговата мечта на Боливърска република, Симон Боливар, идеалите и така нататък. Ще бъде много интересно да видим какво ще се случи. Всъщност, гледайки тези избори и така предизвестената победа на Чавес, непрекъснато се питах доколко всъщност в Латинска Америка а, имаме истински реален демократичен процес. Истинска ли е в, демокрацията В момента, там? в който говорим, има протести в цяло Южна Америка, което говори, че хората упражняват правото си да, да в Перу медиците в момента ще стъчкуват в Чили, а, има студентска стачка в Аржентина транспортна. И така нататък, в, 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 в този смисъл да, демокрация има, има на лице и между другото Чавес каза няколко пъти, това е демократично, изборите са, бяха проведени много с един-два рецидива на насилие, но бяха много чисти избори. А, Белия дом поздрави цела за начина по който бяха проведени изборите. В този смисъл има демокрация. Но от друга страна, в Аржентина, затвориха печатници. А, свободата на словото там е поставена под а, сериозна заплаха. Във Венецуела също държаха един известен аржентински журналист. Един част на летището и го разпитваха какво той ще говори от Каракас. Така че а, в процесе. Но това, което е било през 80-те години, абсолютно загубени за Латинска Америка и в економически план, и в политически, Uh, има едно надграждане и сега първото десетилетие, можем да кажем от 21 век, uh, много Латинска Америка и специално Южна Америка върви, върви нагоре, върви напред и се развива и да, има демокрация. Остава обаче един общ проблем за всички тези държави. Това е сигурността на хората, особено в големите градове, които са uh, просто изключително опасни. Има ли развитие по тази тема в тези държави? Има развитие, много е трудно. Ти говориш за градската сигурност и за корпоративната. Те са свързани. А, има, да кажем, в Венецуела има милиция боливариана. В Бразилия има полиция милитар. Има военна полиция. Тоест правят се усилия, но е много трудно. Защото така наречените фавели, в големите градове като Каракас, Сао Пао, Айрес, те са а, така са поставени, че постоянно може да има набези на престъпници и това е трудно предвидимо. Но да, правят се усилия, за да може да има това, което аз наричам корпоративна дипломация, и тя да се развива, развива добре и да вирее правят се усилия и аз мисля че може би след 10-15 години за това вече няма да се говори. И последният ми въпрос е за местните избори в Бразилия, един кръг вече мина, да. след две седмици предстои втори кръг, защото в повече от 50 града има Пет... балотаж. Да. Защо са толкова така интересни медиите ги следят тези избори? точно в 50 града има балотаж след две седмици местните избори, както каза. Ние гледаме с най-голям интерес към Рио де Женеро, където Едуардо Пайс беше преизбран. Има Олимпиада 2016. Преди това обаче е по-важно световно пренесло по футбол. В а, Сао Пауло са на Балотаж Сера, който беше конкурент на Дилма а, за президентските избори, с Хадат, който е на работническата партия. Там са на Балотаж. Ами защо, защо има толкова много? Защото ето, радваме се, че всъщност има средна класа в Бразилия, тя чете, образова се, хората имат интернет, ползват. Тоест, е. това е хубаво. Това означава, че този Балотаж говори, че хората разсъждават, искат промяна или не искат промяна става нещо. Това говори, че има някакъв, нека пак да се върнем, демократичен процес в Бразилия. Благодаря ти, Влади. Интересен регион, наистина, с много сложна политическа благодаря ситуация. Благодаря ти. Местните избори всъщност винаги са мерило за политическите промени в една държава.